Не можеш чисти още. Така, Кире, по детската, по женската, извинявам се. Ти чуваш ли? Аз не ми покажи пак как си. Нали виде? Кой видех? Пуска краката, вате вълчи нагоре. То аз не видех някой да ги пущат. Не бе, защото те че избегат дивеча, бати, с този турбодизел. Да ще ми покажеш как го правиш, а? Сега не ме карай да слизам пак да ти показвам как. Пати, ако ти се качи още един път, тук ще умра на тази пътека за клиент. Докато ти някак. Ще му и бушалата. Айде. Давай. Следващия. Човека да си те видиш Йомен. Човека си те видиш колко човек. Давайте по новата мерка! Чая, що на станция кара аз? Малко през предната глумия. Айде нова мерка! Сега ще видите мерката къде ще е. Още един път.
А вие какво правите тук? Видели сме. Това ако го извадим, може да извадим и другото. Бахте. Пречи ли ви това камъче? Да. Дай. Това е. Бабати майката. Няма къде. Долу има някакъв това мотор. Бегай! Бегай! Леле! Баси майка. Гуем, казвам, че ме направя треска. Това ще го чуи, ще го изкриви, бе. Вижте, бутна шилата от дървата. Магистрала! Сега е дупка. Сега е дупка, обаче. Проблем. Ще има още един. Добре. Вземи. Проблем. Хатка. Сега ще запълват. Давай! Как добре тръгнах това дърво му плаши? Здрасти, не скачай. Много заиграват тия камъни. Това е пълна на бок. Здравей, спускай. Да махнем бетата оттам, ако ви притеснява. Ако ви притеснява да я махам. Върни налегло, бе, защо свърнеш до там? Да там свърне. Нали да не удари някой долу? Ти какво правиш сега? Остави тия с камъчета по пътеката. Чек. Сега се игра да не е честно. Не, тук дали ще мога. Покрай тебе право нагоре. Да му направим на балаван нова пътека, да мога да ги води. Нали? Мога ги води, за балаван, да. Еми нема, той си състезател, ние сме длъжни. Да. Абе, не е от тук пътя. От тук е, бе. Е, тук имаше камъни и те ги махнаха. Тук е право нагоре. Аз ти кажа как ще стане. Ей, натам. Не. От това. До мотора. Нагоре виждам номер 1. Ама долу мене. Добре го изхвърли.
старата дяска. Как се петели? Опа! Леко здравейте! Абе, ще пушиме ли по нас цигара? Ако искате, пушете. Ще носиме басното майка по куп гаден. Трудна работа. А? Трудна работа. Да. Помощ от публиката. Помощ от публиката. Виж сега, пусни му преницата и така долу, където си ти и така настрани го изкарай. Да не се мъчи тук право нагоре, защото няма да стане. На камъка! Пускай настрани, от тук е така леко и ще го подсечеш. Да, така. Пали го сега и леко. Напусни то.